Тіктока лежить, вие видяхте ли, че всички говорят, че този продукт е аналог, направо дюп на Сол де Жанейро. Това е лъжа, момичета. Разбира се, Сол де Жанейро мирише страхотно и ароматът остават на дрехите и на кожата. Brazilian Love също мирише страхотно, малко по различен начин, но остава на дрехи само, може би, 5 минути и също така на кожата. Само 5 минути, момичета. Право това е водичка, която струва 13 лева и има миризма на 5 минути. Ако искате някакъв страхотен, но ефтин аромат, сега ще ви го покажа. Това е ароматът на чистота. Tesori d'Oriente White Musk. Мисля, че той се струва 13 лева или може би 15, няма разлика. Ух е, възхитително и държа на дрехите, може би 1-2